Часът е 1:30 и решихме отново да отидем на пещера. Така че надявам се клипа да ви хареса, както предишния клип, който гледахте. Ако не сте го гледали, ето тук отгоре ще оставя линкче, където може да отидете да го изгледате и да го харесате, ако все още не сте. Също така може да се абонирате напълно безплатно, като подкрепите мен и каналът ми. И долу в коментарите напишите какъв да бъде следващия клип. Отиваме на военната пещера, така казана. Давайте да преминаваме към самия клип и останете с нас. Let's go! Пътуваме вече към пещерата, с минало около 2 минути път с джипа. Може да видите пътя колко е опрасал. Скоро никой не е идвал тук. Вече сме пред пещерата и джипа го оставяме тук. Има някаква вратичка. Това е гола вратата. Едно време. Това ли е гола вратата, между другото? Гола вратата, но... Тя е дръпна с три. Влязохме вътре и веднага усетили топлината, която издава пещерата. И днес има голяма разлика от вън и вътре. Искам да кажа, че тази пещера по принцип е обитавана от доста примите. И ще бъде малко потихи, тъй като да ни нарушаваме тяхното спокойствие. Его даже един прилеп. Него е тук горе. Ще прилепа? 2-3 гликоста. Тук нещо има ли? Няма нищо. И всичко е цементирано. Светлица има такива. Но съм тук цементирано всичко. Това е аварийния изход. Всичко е цементирано, брат. Това е бетон. Не знам това нещо как са го правили изобщо, човек. Ти да избавим сайт до него? Еле първи до тролната зала. Това зала. Тук има някаква вратичка. Чай да видим какво има тук. Има някаква стена. Ако още не сте се абонирали, абонирайте се с камбанка задължително. Има някаква яма. Това е била ямата. Представяш, тук си изписаш нещо. Това... Ти ли купола? Това е купол, може би, да. Това е много голямо, брат. Искам само да чуеш. Петорно, брат. Ау. Гласа е един път. Стаги само. Не знам как се чуя това нещо на камерата, обаче излизам аз вече от този купол. Решихме да се качим отгоре на купола. Оказва се, че за да се качим на купола, трябва да минем през ето този вход и да се качим ето и тук отгоре. Не знам дали се вижда това на камерата. Ай, аз ще бъда първи, ама някой трябва да снима. Да се качим на самия купол, минаваме през тази дупка. Тук някой усетил къде е кухото на самата пещера. Искам да видите какъв бетон е излят. Ей го, има секатери. Искам да го кажа това нещо малко по-тихо, тъй като отгоре има прилепи доста. Ако все още не сте се абонирали, абонирайте се и дайте един мощен лайк, за да победим алгоритъма. Сега трябва да продължим от и тук, като ще стигнем до купола. И в момента сме точно над бетона, който са излили военните. Сложихме качулката, защото прилепи има доста и да ни ударят и да ни ухапят също. Вече сме на самия купол. Да се надяваме да вземем нещо. Тук по смъртно не мога да се кача. Искаме наистина на самия купол, човек. Какво са направили? Оказва се, че пещерата продължава, като има някакви дупки, в които в момента ще влезем и ще разгледаме какво има точно в тях. Доста е опасно тук. В момента пускаме купола. Тук свършва бетона. Това ли дупката, бе? Кико Радойче влиза първи, след това съм аз. Нареното пръст. Само да мине. Доста е доста кално. Кално ли? Кално ще. Е, доста опасно. Стръмно е надолу. Да. Добре. Да, пещера. Опала.
продължаваме да пъде само двамата. Кални сме на макс. Сега нищо. Има ли нападе още? Продължава. Давай, давай. Тук. Има още една дупка. Да влизам пък в нея. Има доста прилепи, както казах. И внимаваме повече. Задължително с краката на зале. С краката на зале. И се позгате надолу. Позгаме се ни вече. Той е доста голямо, човек. Продължение вече. Има ли някакво друго продължение? Я виж? Тук има някакво... Къде има? Някаква дупка има тук. 2001 година. Я вижда, има някаква дупка тук. Да? Пиш. О! Така. Дами и господа, да я покажа интересното на тази дупка. Виждате ли? Това, което осветява с Венера, не ви прилича на жаба. Ей това. На вкаменена жаба. Ударете долу в коментарите дали наистина ви прилича нещо такова. Но според нас... Сега ще видим тук. Има ли изобщо нещо? Това прилича на вкаменена... Я вижу е. Има като кралупа, бе, брат. Остата... Няма продължение. Нататък има край. Не с пред вас, това е нещо. Брат, тук тази дупка по принцип може да се навариш, обаче накрая няма продължение. Обаче може да се изкопай. Може да се изкопай. Напред. Значи... Обаче не може да продължиш. Не може. Трябва да се изкопай, със сигурност. Иначе може, по принцип. Приятели? Бих се наварял. Точно. Е, тук. В тази дупка, в която е имал точно събит. Видяхме, че няма нищо и решихме вече да се прибираме наобратно. И... Сега ми е пак качулката. Много е хлъзгал. Много е хлъзгал. След зимен сезон. Да. Пещерата е много хлъзгава. Сега се изкачваме вече от първия изход. Тук е най-кално. Братлето, пъдете се отзади, защото съм с хлъзгави обувки. Излязохме успешно вече от дупката. Кико, тъпно минава през дупката. Брат, тук е нищо. Тази дупка е нищо, дет минаваме за нас. Връщам се сега друг изход. Его е. Това беше от интересното между другото на пещерата. Сега се връщаме към входа, от който влязохме. И ще видим навън какво ни очаква. Гледаме вече. Надявам се клипът да ви е харесал и ако не сте се абонирали, абонирайте се. Харесайте този клип. Надявам се клипът наистина да ви е допаднал. А ако искате още такива, долу в коментарите напишете какво да бъде следващото видео. И ако е относно пещери и изостанали места, напишете къде. Аз бях Ганев и до следващия клип.